Въпреки че само ден преди снощните ексцесии от отровното трио се заканиха, че слагат край на мирните протести, Николай Хаджигенов категорично отрече да имат общо с хвърлянето на бомбички към полицаите. Първото изречение е важно и за полицията сега. Днес ще бъде последния ден на мирен протест. Днес! Припомняме, че Николай Хаджигенов, Велислав Минеков и Арман Бабикян на няколко пъти от началото на протестите призоваваха за метежи. Тази вечер ще ги издухаме. Сами са си виновни. Предизвикаха бяс, който ще ги повали. Бяс, който ще ги измете. Нека тази вечер всички да се съберем заедно на същото място. Почваме този път ударно, докато ги пометем. След снощните сблъсъци се оказа, че част от палатките на протестиращите са се превърнали в скривалище за самоделни взривни устройства.